Даже има такова. Има и за да вържа. Е така, който ми слуша, вързваме му ръцете и му пъхаме в устата. Той каже да не съм... Айде плясни. Айде кажи браво. Да ям бързо. Плясни, бабо. Алекс, браво. Браво, момче. Аз имам подарък за него. Няма ли да ми слава? Как се отслуша обаче? Кажи, бе, аз гледай работата. По-ме занимаваш. О, ставаш ли? Опитва се да се измъкне ръката. Така, браво, бабо. Измъква ли? Измъква ли? Дих. Дих. По-мамо. Ще харесва ли да се храниш? Оле, кой прави били бе? Аз Не, какво? Горко шишек.